Снима, Джордж. Снимат. Айде. Поплава во населеното место Добрейци. Тома Фиданчев е поплавен. Све е поплавено. Нема нищо. Еве. Сай може да видите едно типче тамо. Тихи океан. Ето тук са на Бразео риби ки ловиме. Еве го дедо Йордан. Аз снимаме репортажи ги правим. Що ки изява за поплавата? Не знам дали ке пън. Дай една изява. Дай една изява. Бегайте ли? Тома Фиданчев. Еве ректа брегалница. Арно, ама. Само на къде настема, йоцо, ей. Не, я, дек се цяда, гледаш. Оп, оп. Ей, бъти горе тук цигар пуши. Кафече не знам. Ректа брегалница. А батка, това и там да тури, от тук ще му влезе. И там да тури, от тук ще му влезе. Що съм питал? Цех да те пера, не? Аз не пич не питай, абе не пар! Йоцо, ел! И тук се. Батигор, тук се е намалило. Намалило се, гледай. Гледай дека беше камън. Гледай от дек, сега тука. Йоцо, ел! И да му дали за исте пари. За исте пари. А Йохан. Само към мене нема. Ай бе, ай там към мен ки връзиш. Check out. Само моя и на Йоцов двор нема вода. Другото се е поплавено. Се нех си еме майката. Ладно, вика, нех си еме майката. Че да видим на тук како. О, ситуацията е грозна. Катастрофа. На Донче комбат хилет. Ей, на Стоян Андов двор. Гледай. А нашите нема нищо, гледай. Еват. Ай сега позна го ноsto дека ја пропаднеш. Тома Фиданчев. Нека се.